Здравейте, приятели! Това е кариерата с Nottingham Forest. Нямаше клип вече две седмици, само един епизод сме пуснали. Но това не значи, че няма да снимаме на тази кариера. Напротив, ще снимаме и ще бъдем по-силни от всякога. Не забравяйте да харесате, не забравяйте да коментирате. Аз съм взел под внимание всеки един ваш коментар. Пратил съм скаута да ги гледа всичките играчи, да видим какво ще се случи, да видим дали имаме добри играчи, да видим на какви пари са. Ще привлечем и някои българи, разбира се, имам такова желание, абсолютно реалистично, между другото да привлечеш българи след като си български треньор. Ние играме в Championship, не играме в Manchester United, че да привличаме българи, така че защо да не привлечеме? Казахме, че Грабан няма да го продадеме, той е капитан на отбора и не трябва да го продадеме. Тейлор също не бива да бъде продаден, защото е играч, с който ще гониме промоция. Всяко едно мнение и коментар съм взел под внимание. Селектирал съм много от играчите, да ги видиме, да видиме колко струват. Сега постепенно ще навлизаме в ритъм. Нека първо тренираме играчите, да имаме на куп повече информация за така желаните от нас футболисти. Иска да привлекат Смит. Джордан Смит. Ще го продадеме. Продаваме вратара Смит. Ето ги нашите футболисти, които съглеждаваме. Още малко ще превъртиме кариерката напред. Много играчи има, които вие сте предложили. Общо взето всичките играчи вие сте ги предложили. Така че аз съм треньора на отбора, но вие сте моите помощници. Вие сте моите скаути, които избират играчите. Което е много важно за един треньор да има помощ и от други места, от опитни хора като вас, които знаят, играли са и са наясно с нещата, че кариерата ще стане по-добра, като привлечеме тези играчи, които са набелязали те. Изчакайте да видим са там. Вече имаме ли цени и така нататък. Дакоща го искат, Дакоща ние си го върнахме. За Дакоща можем да искаме и повече пари. Ако искат да го купат, ние не знам дали ще го използваме. Първо искам да привлечеме някой друг, обаче пък какво да ви кажа, приятели? Дали да ползваме Нуно Дакоща? Ще продадеме Нуно Дакоща, тъй като сме набелязали много играчи, които вие сте предложили, а те вероятно ще ни свършат по-добра работа. Там е и Мартин Минчев, между другото. Така че продавахме Нуно Дакоща. Джак Колбек. Джак Колбек ще бъде продаден. Вече извършваме трети трансфер, а все още не сме купили никой. Но чакаме нашите скаути да си свършат работата, да видим кой колко струва, защото така ако тръгнем на посоки да купуваме, ще се набутаме с много пари. Не знам дали сте наясно с това. А нямам желанието да се набутам с много пари. Нуно Дакоща е продаден. Грабан не искам да го продам. Не е реално да го продадеме. Той е капитан на отбора. Аз идвам тук някакъв българи от София, от Люлин. Идва батко и прави тук големите трансфери. Няма как да стане. Реджект. Джак Колбек не беше ли продаден? Са те. Едни ми пращат парите, други ми пращат парите. Па пратете ми ги двойно по 530 000 долара да си правим батекефа. Че одим по курви, батко. То дойде първия матч, аз още не имам състав. А, Самба. Ще забравиш Самба да ти го продам. Вратара не си го продавам. 7-3, не знам. Ще ми свърши ли работа 7-3 или да търсим друг вратара, хора? Даниел Стърич. Некой го беше предложил, ама скъпичък ми идва, приятел, за 31 годишен играч. Няма да го взея. Плюс това той е недисциплиниран. Въпреки, че има опит във висшата лига, според мен е... Може и да не ни свърши нужната работа. Да ви кажем аз на вас. Идват мачове. Тейлор. Тейлор отново дават за Тейлор парички, но не можем да проведеме Тейлор. Бавничък е, верно е. Но е един от основните играчи по принцип на този отбор. Един от символите на този отбор. Така че аз... Кой съм аз да го таковам, батко? Да го продавам. Аз съм някакъв глупак. И ми правиме тоя матч с Ковентри. Добре, ще влеземе като треньор, но по някое време ще се включиме.
ще имаме мачове, в които ще играем. Ма Ковентри не ми се струва чак па толкова голем отбор. Сега дано да не ни бият. Но си има мачове, в които трябва да сме си. От самото начало има си мачове, в които ще се включиме да помагаме. Това мач ще е от тия, където ще се включиме да помагаме, тъй като Ковентри. Мисля, че не са кой знае какво, ама тук виж по-наприх, за малко да стане страшно. До сега не върват добре нещата. Леле, не! Браво, Самба! Давай! Май ще трябва да помагам, приятели. Отбора въобще не играе нищо. Гледай какво става. Трета, четвърта атака вече ни правят Ковентри. Не. Четвърти удар. Батко, влизай, защото нищо не играем. Влизаме, Батко, да помагаме, защото... Чай. Няма да стане така. Ще има такива мачове, ама явно отбор още не е сработен и не имаме играчи. Не, че аз ще направим нещо, кой знае какво да. Ама поне да се пробваме. О, фал, веднага вадим картона на съперника. Веднага грабан вади картона. Много е важен с това си качество, че може да задържа топката. Не е чак толкова бърз, но... Ей, те я правят сериозна преса, между другото много нахъсани Ковентри. Гле какво става. Атака на Ковентри и възможност спасяване на Самба. Няма как да бъде продаден този страхотен вратар. Филип Цингер Нагел. Как да му викаме? Предложете в коментарите, защото много се затруднявам с името му. Но пък той е отличен футболист, който сега ще отбележи гол и ето! Филип Цингер Нагел бележи 1 на 0. Nottingham Forest повежда в 300-та минута на срещата. Ще преграхнем, батко. Ама това е, нашите повеждат. Отлично, 300-та минута. Добре, че влезнах да помагам. Ето го това двойно подаване. Грабан Филип Цингер Нагел и ето го попадението. 1 на 0, първи гол за Nottingham Forest в лигата. Това е само началото, приятели. Това е само началото, казвам ви. Те първа ще гледате за какво става въпрос. Стига да подкрепяте тази кариера, защото можем да пуснем и с Манчестър, можем да пуснем с всеки, обаче тук имаш развитие, бе, човек. Тук имаш развитие и ти е готинко. Кариерите моите не се гледат никога. Имах с Милан, имах с Манчестър Юнайтед, в началото много се гледат, после не се гледат. Но сега към тази кариера имам амбиции, защото това е готино, бе, хора. Това е готино да изградиш нещо от нищото. Затова коментар и харесване ще ви помоля. Не е кой знае какво, но пък за мен е много важно. А аз се надявам да не ви коства кой знае какви усилия, но за мен е доста. О, какво подаване там на Карвалио. Как задържахме топката, с какво самочувствие играеме. Грабан, страхотно подаване, Охеда. Още едно подаване, дали ще има засада или Карвалио ще направи 2 на 0, нека видим, е засада, за съжаление е засада, но комбинациите бяха отлични. Определено нашия отбор може да играе. Харесва ми този отбор на Nottingham Forest, приятен отбор, велик отбор, с страхотна история и точно за това си го избрах. Дано и в реалния живот се завърнат към добрите си дни. Колкото е възможно по-бързо. Атака на Ковентри, ще има възможност за удар и един на един ли е ли засада? Резултатът е изравнен. Един на един точно в последната минута, дори минута след продължението, което... ме навежда на мисълта, че това е много съкрушителен момент. Лошо е да те изравнат в последната минута. Отмениха ни гол за засада. За съжаление, абе, няма да е лесно. Няма да е лесно. Затова ги искаме тия трансфери, тия играчи. Нека видим какво можем да промениме. Към момента не виждам какво може да промениме. Добра намеса в защита на Спенс.
Филип Цингер Нагел, пак ви подсещам да ми кажете как да му викаме на Галено. Знаете ли, имате ли информация как му викат на Галено? Пресата е много сериозна от Ковентри. Още от самото начало беше тази преса. След гола малко ги стопирахме. Сега Алекс Майтън! Подаването е към Грабан! Грабан с топката! 2-1! 2-1 в 53-та минута на срещата! Ето го този капитан, който не мога да го продам. Няма как да го продам, разбирате ли? Страхотен е! Ето тази контратака. Младият Алекс Майтън подаде и Грабан с топовния си изстрел простреля вратара на Ковентри. Нека направим някоя смяна. Карвалео, отличен играч, но ще бъде заменен за Тейлър. Нека вкараме опита на Тейлър. И харесва ми как върват нещата. Приятна кариера. Много приятно. Много кеф. Трябва да затваряме там центрирането. Ще има такова. Вратара тук трябва да реагира. Защо буксира, не я лови. Алекс Майтън. Страхотен е. Грабан. Филип Цингернагел. Удар на Филип Цингернагел. Много неточен обаче беше този изстрел. Сега ще извършим смяната. Тейлър влиза на мястото на Карвалео. Възможно ли да направим още някоя смяна? Грабан вече изморен. Героят в матча. И не е лошо да влезе младият Джонсън. Кафу в центъра на мястото на Брайан Охеда. Това ще бъдат смените. Много, много е добър по крилото Алекс Майтън. На другото крило този матч Филип Цингернагел не показва кой знае какво, но никога не е късно да направи 3-1 и гредата спасява вратарят на Ковентри. Точно така се играе. Браво, момчета! Първия матч определено ме зарежда с положителна енергия, положителни емоции. Има време до края, разбира се, но към момента доста добре. Браво за защитата. И страхотна контратака. Ето го Джонсън. Ще е най-добре да подаде точно в най-добрия момент и 3-1. 3-1 за отбора на Nottingham Forest. 84-та минута. Тейлър затвърждава победата ни. Ето е тази мълниеносна контратака. Тейлър само с едно докосване вкара. Леко настръхнах да не изпусне на празна врата. Имаше такава опция, но не го направи. И започваме отлично. Алекс Майтън там натиска много сериозно. Много съм доволен от това, момче. Аз исках ляво крило, обаче просто не виждам за какво ми е. Той е страхотен и определено ще бъде титуляр. Ако вземе някой друг играч, ще трябва другият играч да се бори за мястото си. Удар и пропуск на Тейлър. Началото на срещата беше трудно. Много преса имаше от страна на Ковентри, но сега виждате какво се случва. Резултатът е 3-1. Извършваме смени, така ще бъде всеки матч. Смените са задължителни, тъй като който и да е треньор, няма как да гледа до края матча и да не извърши нужните промени, да затвори матча. Общо взето се опитваме да развиваме кариерата абсолютно реалистично, сякаш сме истински треньори и според мен ще бъдем много по-добър треньор от Ясен Петров. Но този гол е излишен. Не мога да разбера защо във FIFA-та са тези анимации. 93-та-4-та минута става 2-3. Вкарват ни гол, окей, но няма как да ни бият. Дори матчът свършва веднага след това и те се радват като че ли не знам какво се случва. Победата е добра, но имаше голове. Общо взето това си е сериозен матч. Нека видим и статистиката. 6-6 са ударите, но ми се струва, че ние бяхме много по-опасния отбор. Не знам, поне така аз го виждам. Ние вкарахме от чисти хубави положения, нека да има една пресконференция. Момчетата играха на 100%, страхотни бяха, работиха много. Много съм доволен.
Ще тренираме и ще работиме много, за да подобряваме формата на отбора. Сега отиваме да релаксваме. Who's this relax? Something today? Are you doing? Така говори Хрис Стоичков. First day relax. The conclusion the today. Аз много го обичам Ицака. Ама Ицака говори по-зле от пея. Английски. Още ли не имаме информация за тези играчи, бе, брат? Не имаме информация, бе, брат, но имаме Марс с Мидълс, брат, който няма да е никак лесен, бе, брат. Тренировчици. Айде една тренировчица да ви пуснем.